Панда, здравейте и добре дошли отново. В днешното видео ще направим така дългочакания тест драйв на партнера. Ще трябва да оправим и последните неща, които са по него. А това означава да напълним казанчето с течност за DPF-а и да сменим меката връзка, която се скъса в предишното видео. Ако вие сте пропуснали предишното видео, ще оставя картичка тук отгоре, за да може да го видите. И сега, ето го кита, който ще използваме за пълненето на казанчето за DPF-а. Намерих мека връзка за колата. Тя е от Peugeot Partner от 2012 до 2016 година. Моята, за съжаление, е 2017 година и има малка разлика. От тук до тук тръбата е най-съща, но захващането е различно. Това ще го оправим малко по-късно в видеото, защото ще трябва, може би, да се отреже тук, за да може да стане за тази кола. Не е много работата, но за нея може би ще ми трябва подемник, за да може да развия скобата от тази страна, защото е над магарето отгоре и е доста трудно достъпно на земята. Няма как да се направи и ще трябва да отрежеме, както казах, това. Ще го мислиме малко по-късно или по-скоро след няколко дни, защото в момента нямам достъп до подемник. Така че сега ще започнем с нещата, които може да оправим днес тук в гаража, а именно да напълним казанчето. А казанчето се намира ето под този капак тук. Той се държи на 3 гайки десетка и това ще падне. Така че нека да си направим малко место, да вдигна колата и да свалиме този капак. Вероятността да се развият е много малка, но да пробваме. Добре, първата се разви. За мое щастие и останалите две се развиха лесно. Така, тук трябва да има една 13-ка. Тук има отстрани една щипка. И това трябва да падне лесно, но за целта ще трябва да разкача буксите и маркуча за течността. Помежду другото, това ще го правя за първи път, ще го пълня. На предишни коли, като съм имал проблем с това, просто си купувам едно казанче с течност и го сменявам, но пък ми беше доста интересно да видя как става номера. След това ще трябва с диагностиката да рестартираме цялата система, иначе няма да работи. Ето го, приятеля. Нека да го почистя малко и ще се видим пред колата, за да го напълним. Готови сме за работа. Аз съм подготвил всичко. Значи, какво трябва да се случи? Самото казанче има маркуч, който се разкача. След това от кита, който имам аз, закача се този маркуч и се навива към шишето, за да може да го напълним. Но трябва да се внимава, защото този кит има удушник. И на този удушник винаги трябва да е от горната страна, за да не излиза течност. Така че, така и на самотек би трябвало да се напълни. Нямам никаква идея колко събирам, може би около литър. Пълните, докато от тук започне да излиза, това означава, че системата е пълна. Надявам се да не протече оттам. Не съм сигурен, когато не работи помпата, дали има вероятност да протече. Но, да видим какво ще се случи. Пак казвам, пълни го за първи път. Сега ще сложа 1 литър, да видим дали всичко работи. Ако работи, ще сложа още, така като го гледам, още едно 6 ще събере. Така че много е лесно за сваляне. Сваля се само на едно винче и 2 щипки. Така че няма да е проблем. Но за момента правиме го това, за да може да рестартираме цялата система. Сега вече има течност. Аз се пробвах да я рестартирам преди това, но просто колата не ми позволяваше, защото отчиташе, че няма течност. Как става измерването? Аз нямам идея, защото няма поплавък. Мисля, че Митко каза, че е нещо заедно с горивото.
с резервуара, нямам никаква идея. Слагам го обратно и ще се видим като сме вече в колата с диагностиката. Сега трябва малко да си припомня как ставаше номера. Ще го рестартираме и след това ще направя така, че и вие да може да виждате, за да ви покажа точно как се случва номера. На някой се добавят километрите или колко литра течност има в самото казанче. Пак казвам, преди доста време съм го правил и не помня точно каква беше процедурата, но сега ще я намерим. Адитив помпа. Добре, ето, намерих. Чакайте да застана някак си да го виждам. Ето това отгоре. На първото цъкаме. Чувам я, че работи. Изключваме контакта за 30 секунди. Тук даже го отброява. И да видим какво се случва. Но определено помпата работи, защото я чувах. Правеше тък. Колата може би ще иска да направи регенерация, защото не се знае колко време е било така. И е малко гадничко, защото как ще направи регенерацията, като няма мека връзка? Това може би трябваше да го направя след като сменя меката връзка, но не мисля, че ще е чак такъв проблем. Ами, с това сме готови. Изчистихме грешките. А сега на мен остава да взема още течност, да я сложа в казанчето и с вас ще се видим, за да ви покажа как е станала меката връзка. Мисля, че ще мога да ви покажа и малко от процеса на работа. Така че ще се видим след малко. Ето как изглежда отдолу. Хубавото е, че тук вече няма течове. Тук премахнахме меката връзка, за да може да завариме новата и ще се видим след малко. А за да направим всичко да работи, трябваше да отрежем остатъка от предишната мека връзка на оригиналното гърне. И след това отрязахме и меката връзка от гърнето, което купих аз. Наложи се малко да я преправиме и после заварихме всичко обратно. Наистина се наложи доста пъти да се премери на колата. Както виждате тук в предния край, го разширихме доста повече, за да може да стане на катализатора на този партнер, защото тази мека връзка е до 2016 година. А аз обърнах целия интернет и не можах да намеря мека връзка за този партнер. И докато чакахме заварките да изстинат, на мене ми се отдаде възможност да науча нещо ново, за което съм благодарен на бате Иван. И да призная, очаквах да се справя доста по-зле, защото това е първото ми демонтиране на гума от джанта. Но аз мисля, че се справих доста добре за първи път. Колата е готова, време е да я сваляме. Ей хора, ето ни в движение с партнерчето. Време е да му направим един бърз тест драйв, защото съм малко притиснат с времето. Вчера беше един доста готин ден. Оправихме меката връзка. Аз позачистих малко и отдолу колата, къде имаше повърхностни ръждички и такива работи. Оправихме тези неща. С тази кола беше доста дълго преживяване. Не беше това, което очаквах. В смисъл, тя като пристигна, уж нямаше удар. Впоследствие се оказа, че оправяхме калника и малко щети там. След това правихме съединител. В днешното видео оправихме меката връзка. Сега е време малко да я покараме. Движи се много добре. Вече няма шумове от гарнето, от съединителя. Колата е доста по-добре. Първото ми впечатление от тази кола е, че набира и се движи доста по-добре от обикновената. От обикновеното 1.6 HDI. Доста по-добре. Хубавото е, че тази по окачването е доста стегната. Верно, трънкат тук някакви ламаринки и пластмаски отзаде, но все пак това е товарна кола. Няма какво да се направи толкова за нея. Колата се движи доста добре. Да й направим едно бързо кръгче, за да може аз да отивам обратно в гаража, защото Реното се върна. Бронята е направена перфектно. Бояджията направо я е застрелял. Остават още
няколко неща да пристигнат за нея, но предполагам, че днес след обед или утре ще са в гаража, така че ще успея да я събера в следващите няколко дни. За нея трябва да се сменят дисковете, да се смени маслото, да събереме бронята и да й направим и на нея един бърз тест драйв. Така че нека да завършим тук с тест драйвчето. Когато се движи много добре, нямам притеснителни лампи по таблото. Сменихме и елони или какво и там да е. Течността за DPF-а. Това е малко дразнещо. Ще видя какво се случва с вратата. Колата се движи доста добре. Обслужена, направена. Дори смених и накладките на колата. Ето тук мисля, че има паркинг. Ще спра само набързо. Да ви я покажа отвънка, да си вземем довиждане и да отивам при рендето. Изглежда доста добре. Да се измие още един път, защото мисля, че ето тук ме насраха, доста е мръсно. Ще трябва да се поосвежи малко бързината. И така, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте по един палец нагоре, оставете ми коментар и ще се видим в следващото видео, в което ще оправим рерото. Чао!